Весело, дами и господа, затова първо ще ви кажа добър вечер. Кой съм аз? Щелян Калчев, като един от домакините на следващото ниво с Щелян и Георги. Добре дошли, епизод 87 на 9.10 от 19 часа на 2019 година. Много деветки, много десетки. Здравейте. Началото е тук. Момчето с розовата тениска. Да. Смяташ ли, че розовото е мъжествен цвят, Жора? Нямам никаква представа, може да питаме зрителите. Да, окей. Да. Някой има мнение по въпроса, да. Хората не казаха нищо предния път, ако не се лъжат, така че... Да. Скъпи приятели, стандартна проверка на звука. Ние как сме розово? Дайте ни обратно. Опитвам се да си водя предаването. Дайте ми обратна връзка за това дали ни чувате добре. Според нас всичко е наред, но нека все пак да напишете да, окей и така нататък. Искам да ви припомня, че тези от вас, които обичат да слушат, а поради причината, че предпочитат да възприемат чрез душите си или нямат физическа възможност да гледат дисплея на лаптопа, на таблета си или на телефона си, могат да се насладят на нашите гости епизоди на следващото ниво на различни подкаст платформи. Ако напишете следващото ниво Щелян и Георги в Spotify, ще излеземе от около месец, вече сме там. Също така за тези, които са с платформа и ползватели на Apple, на iPhone, ако влезете в Apple Podcast, отново напишете следващото ниво Щелян и Георги, ще излеземе ние, може да се абонирате, направете го сега, извадете телефоните си, напишете в Spotify или Apple, в зависимост от програмата, която ползвате. Може също така да ни слушате и в Spreaker, iHeartRadio, Google Podcast, CastBox и Deezer. Скоро и навсякъде другаде. Ние май сме навсякъде, буквално взехме някакси ефира и сме в YouTube, но... Да. Доскоро казвахме, че човек прави сделка с недвижим имот 3 до 4 пъти в живота си. Вече това не е така и всъщност ако влезете в YouTube и напишете Primo Plus, може в рамките на около 12 часа време да направите 15 сделки рязко. Какво означава това нещо? Означава, че можете да достигнете много бързо до нашия нов формат "Анализирай сделката", след като там вече има публикувани 17 епизода. Благодаря ви, момчета, че мислите за мен. Там има 17 публикувани епизода "Анализирай сделката", един от най-новите формати, само че на Primo Plus недвижими имоти, компанията ни, която се занимава с посредничество при покупко-продажба на недвижими имоти. Във форматът гостуват наши консултанти, които разказват за реално осъществени сделки и за всички процеси, казуси и интересни моменти, които са преминали, обслужвайки своите клиенти по най-високи стандарти. Затова всеки вторник до 20 часа, в рамките на 20 минути, по един епизод на "Анализирай сделката" в канала ни Primo Plus недвижими имоти. Георги, винаги когато сме имали гост, автор на книга, с огромно удоволствие съм го посрещал госта, не разбира се, че е с предимство. Освен, че носи подаръци книги, хората, които са написали книги, са направили доста сериозен ресърч. Радвам се, че в България все по-малко хора, имаше един тренд, в който просто копираха разни книги. Виждам все повече хора, които имат и доста авторски материали, които са не само от изводи, до които сами са достигнали, но защото вече са сериозни практици. Такъв е случай тази вечер. На гости ни е Пламен. Пламен е автор на книгата "Студен душ за мениджъри", а именно една книга, която ние си позволихме, използвайки референцията на гърба, да кръстиме и е така не епизода, а именно "Студен душ за мениджъри", книгата за размисъл и себепознание. Скъпи приятели, на гости ни е Пламен Петров. Добре дошъл. Драго ни. Благодарим за гостуването. За тези от нашите зрители, които на живо или на запис ще гледат предаването в рамките на следващите дни, те ще бъдат хиляди, защото този епизод според мен ще стигне поне до 7-8 хиляди души, имайки преди аудиторията ни. Кажи ни кой е Пламен Петров? Пламен Петров в едно изречение е управител на една компания, която е от 5-6 години на пазара. Как се казва тя? Equinox Partners. И всъщност самото име е много интересно, то говори само за себе си каква е философията въобще на хората, които са създали компанията. А именно Equinox идва от латински и говорейки за латинския, не знам тези цветове точно какво означават, обаче със сигурност мога да кажа, че лилавото е цвета на императорите. Ние сме боляри, бе! Ние сме пак за тебе говоря. Мирозо, знаеш ли кога е цвят? На детските, на момиченцата. На малките момиченца. Но да, Equinox, това, което се сетих сега да ви споделя, е всъщност произхода на думата, означава равноденствие. И всъщност моята философия, заедно с моята партньорка, когато създавахме компанията преди 7-8 години, може би, беше, че искаме да имаме равностойно партньорство с хората, с които работят вътре в нашия екип, хората, които са наши клиенти, хората, които са наши доставчици, въобще целия свят.
И общо взето това е. Управлявам си компанията с екипа, който е тук в София. Фокусирани сме само върху едно нещо, много тясна специализация, и то е да подкрепяме компаниите, които усетят болките на растежа, тогава когато техните ръководители на екипи вече не им стига времето. Дай някакви имена на компании, с които работиш, ако не е тайна. Не са тайна. Като всъщност имаме 3-4 сектора. Един от така по-разпознаваемите клиенти е Google, електроразпределителните дружества ЧЕС, EVN, производствата, най-големия производител на инертни материали в тази част на галактиката, Каолин. Общо взето сме фокусирани върху производство, IT, така и някои от финансовия сектор. И това са всъщност хора, които, нали, с по няколко хиляди души обикновено, и много добре усещайки тези камъчета в обувките, които имат ръководителите на екипи, тогава, когато трябва да синхронизират усилията, така и намеренията, и добрите желания, амбиции, мечти на много хора да свършат нещо. Ти имаш и подкаст, много накратко за него. Много накратко, подкаст се казва Сутрешно предаване за менеджери. От 2 години го правя с 360 епизода към момента. 360, приятели. Това е сериозен материал. Да, само хората, които правят поредица от епизоди, без значение дали аудио или видео, могат да разберат всъщност какъв ангажимент и толкова много епизоди да произведеш. Да, много фокус, дисциплина, и всъщност може би дисциплината е основното нещо, което помага, нали, да се достигне такава трицифрена число. Кажи за книгата. Как се роди реално книгата? Книгата всъщност е много близко тя? Свързана с самия подкаст. Тя се състои от 75 глави, като ако разтворите страниците, ще видите, че всяка една глава стартира с QR код, който като го сканирате на телефона си, директно ви отваря подкаст епизод в Spotify. Който е всъщност за главата. Точно така. Примерно имате... Тоест ти първо си имал материалите в Spotify и след това си написал. Точно така. О, браво. Да, като разликата обаче между подкаст епизодите и писането на книгата е някъде около 12-14 месеца, може би около година. Тоест, това, което е не транскрипт, т.е. книгата не е транскрипт на подкаста, е много по-различна. Т.е. темата е обща, обаче може да си представите, дори самите вие, една година по-късно, тогава, когато разглеждате... интерпретирате по различен начин, нали? Още повече сте падали, още повече лактите, нали, повече... Чакай, бизнесът не е ли само растеж нагоре, прекрасни моменти, какво е това падане? Ти знаеш колко много хора си мислят, че като се хванат да правят някакъв бизнес или да управляват някакви екипи, всичко едва ли не розово, като тази тениска е радост. При вас е розово, цвете е розово сега. Но за мен, всъщност, бизнеса, лично за мен моята философия е такъв, какъвто всеки си го направи. Съгласен се. Как се роди тази книга? Кажи ми, откъде дойде желанието за нея? На първо място голямо его. Его? Добре. Сега, момент. Това във връзка, ти си менеджер. Да. Това едно отклонение. Плюс ли или минус егото? То е нито плюс, нито минус. Всъщност то може да бъде и двете, както може един нож да бъде и опасен, и неопасен. Тоест, ако си нарежеш една вкусна салата и вечера, нож е полезен инструмент. Ако си махнеш половината пръст, докато я режеш. Да. Нещо, което ти си опасен специалист. Логично, всъщност темата за егото сме идентифицирали, всъщност тя присъства почти във всеки един тренинг, който работим с ръководителите на екипи, защото това е един от пречките, егото и слепите петна на второ място, добрите ръководители на екипи да станат наистина добри ръководители. Егото, какво имам предвид? Това е всъщност, нали, не може, ако човек няма его, ще стане един ходещ зеленчук. Искате ли да работите с ходещи зеленчуци? Или вие да сте такива? Не би трябвало. Така. Тоест, егото, то е аза, нали? Всъщност има смисъл от него. Обаче нещата тръгват така по кривата пътека, тогава, когато не е балансирано. И всъщност ние отделяме дори в някои от програмите цял ден за балансиране на егото. Най-лесното нещо на света е да видиш някой чрез раздуто его. Някой друг около теб. Някой колега или някой клиент. Чудесно. Обаче върху егото на другите хора имате точно 0 влияние. Добре, освен него, какво друго беше в основата на желанието ти за тази книга? Тази книга е в to-do листа от 4-5 години. Значи ти имаш такъв сериозен to-do лист. Браво! Да, 4-5 години се прехвърлям в to-do листа книга. И
То при мен на следващата страница. Това не успях днес кари. Да, следващото. 20-30% винаги остава там. Да, дори когато пристигнах от печатницата първия палет, си намерих тефтера, където ми е било и след това го изхвърлих, просто за да видя, нали, кога за първи път съм го написал в судолиста си много отдавна. Да. Но какво всъщност? Подкастът преди 2 години, когато го стартирах, те са взаимно много свързани, много тясно свързани. Си давах сметка, че работейки с различни екипи, с различни ръководители на екипи, горе-долу по еднакви теми, които са свързани с това, ръководителите на екипи да могат да вдъхновяват, да мотивират хората, да създават позитивна работна среда, в която хората постигат общи цели. И независимо дали за производство, банка, IT фирма или каквото и да е, проблемите, камъчета в обувките са почти едни и същи. Обаче всичко остава общо взето така отива в пространството и в историята без някакъв отпечатък, дори лично за мене. И почнах да правя подкастите, за да си всяка сутрин си ставам, след студения, тя се казва студен душ, но аз буквално си правя сутрин студен душ, който така дава много адреналин. Освежава много жестоко. Освежава супер, да, чисто здравословене. Да. Има някои особености. Тоест в най-голямата грипна епидемия, нали, благодарение на студения душ, истинския студен душ, нали, не успях да хвана грип, настинка. Има огромни бенефити за тялото, да. Но интересното е, че когато дойде лятото, от един студен душ настинах. Това беше първият ми ден на отпуската. Отпуснах се и си влезнах така, защото не бях подготвен. Това може би е малко off topic на друга тема, че всъщност не изтиваш от студения душ не защото водата не е студена, а защото си подготвен и имаш очакване, че ще бъде студено. И по някакъв начин организмът се справя. Може и това да е. Преди да задам следващия въпрос, отварям на страница 135, а именно на главата качествена обратна връзка, скъпи приятели, прочитам нещо, което много ми хареса, което добре определя съдържанието на книгата. Пламен пише, има съвсем малко наброй действия, които могат да направят един менеджер наистина добър менеджер. А именно, тези действия буквално могат да бъдат изброени на пръсте на едната ръка. Да познава хората си, да има яснота за целите си, да води качествени разговори, да взима качествени решения, да дава и да приема качествена обратна връзка. Супер. Много добре написано и в тази връзка искам аз да питам, кои са основните уроци, които ще научи всеки един четящ, независимо дали е настоящ или бъдещ менеджер от тази книга? Основният урок, който ще научи е, че всички правила, рецепти и така методи, за да си организира добре работата, може да ги получи само от едно място. И то е като седне и се погледне човека в огледалото. Няма друг източник на съвети, които какво за човека. Тоест, книгата е изтъкана от въпроси за себе анализ. Всъщност, човек, вие буквално както и аз, въпреки че нали, това правя, работим и обучаваме менеджерите как да балансират твърдостта към фактите и грижата към хората, ние реално не можем да ги научим на нищо. Ако им казваме какво да правят. А какво е решението, Пламен? Естествено Сократовия метод и това е чрез провокиране на размисъл. Тоест обучението е запалване на огън. Да почне да се задава правилните въпроси. Да, а не пълнене на чаша. Защото в 99%, както и дори и слушането, ако щете и на подкаст, и четенето на книга е до голяма степен... Искрата? По-скоро истинската искра е тогава, когато човек си даде сметка, нямам кого да питам освен себе си. Ако има една такава нагласа, естествено има място споделянето на добри практики, нали, да прочетеш една вдъхновяваща автобиография или да чуеш един подкаст, естествено това има място. Но единственото място, което, всъщност това е посланието и към ръководителите, и всъщност към читателя, да чете с критическо мислене и всъщност да търси отговорите за себе си. Именно аз това щях да казвам, че нали, това съдържание, което той възприема, може да провокира въпросите, които всъщност да дадат неговите лични отговори. Точно това така. Е изкрата всъщност. И единия... Има катализатор ми. Абсолютно, да. Има един основен въпрос в книгата, който всъщност е като... може би най-мощният катализатор или вратата, през която човек, един ръководител на екипа и въобще който и да е човек, може да влезе, да отвори вратата към себепознанието. Добре, ако си представим, че това е една метафора, всъщност какво се опитваш да кажеш чрез вратата на себепознанието? Да го снижиме малко като разбираемо, за да сме сигурни, защото много хора ни гледат в момента и на запис, които са менеджери в бранша на недвижимите имоти. Да, и гледат ни хора, които наистина са и въвлечени в управление на малки, много и големи екипи. И това предаване ми се иска да бъде една много така практична
книжка, кратка електронна на тази тема. Дай да видим тази врата, какво представлява. Какво се случва, като отвориш тази врата? Отваряйки вратата, а всъщност вратата е самия въпрос. Тоест, Ти отваряш врата на нещо или защото нещо? Към себе си, винаги е 100% към себе си. Вие самите нямате нито един проблем нито с екипите си, нито с клиентите си. Всички са ви проблеми, всички конфликти са вътрешни конфликти. Тоест... Това е малко обратното на кратко и разбираемо, то е малко по-абстрактно, но реално е така и като го разплета или разопаковам, всъщност така един от най-лесните начини хората да разберат философията и посланието на книгата е единия въпрос, който от 3 минути му прави интродукция. И този въпрос е следния. Ако имате какъвто и да е проблем във вашия екип, кажете някакъв проблем, който имате във вашата организация на работата. Примерно. И може би тя всяка организация има, винаги има постоянството на екипа. Да. Примерно, постоянство в дейности и резултати. В усилия, тоест, има едно синусообразно развитие на усилията. В един момент хората са много ентусиазирани, много мотивирани и най-вероятно това е буквално след вашите срещи. Вече към края, т.е. когато се срещате, заредите се, обмените енергия, в един момент обаче, когато работят самостоятелно или са по-далече. Те са обвързани с личния живот, там може да има някаква драма, която веднага им се отразява, нали? Тоест, това е тази синусоида, да. Тоест, има едно така неравномерно ангажиране на хората в работата. Да го наречем. Така. И въпросът, който е всъщност тази врата, за която си говорим от началото, вие какво всъщност искате? Това е интродукцията на основния въпрос. Тоест, вие искате ли хората да бъдат равно, постоянно на макс? Окей. И въпросът е... Резонен въпрос. Истинският въпрос е, първо е да не се изясниш какво точно искаш, но най-истинският дълбокия въпрос е, след като разбера, примерно иска моя екип да е на 100% ангажиран, да се раздава 100%. Нека да го взема този ваш екип, сега при мен. Ако искам моя екип на 100%, всеки ден да съм 100%, да бъдат емоционално ангажирани към крайните резултати на 100%. И въпросът е, как аз помагам на това хората ми да не са на 100% ангажирани? Като помагам естествено в кавички. Какъв е моят принос за това? Тоест ти анализираш каква е причината за това да не са на 100%? Те да не са ангажирани. Кажете ми, вие, според вас, аз ако имам екип, който не работи на 100%, как аз помагам на това моите хора да не са на 100% ангажирани? Аз бих отговорил много набързо с две много генерални неща. Първото нещо, което е, някъде съм допуснал грешка в подбора, защото при мен се е случвало и при нас въобще като компания да вземаме неправилните хора, защото сме допуснали съзнателна или несъзнателна грешка. Какво в подбора обаче е грешното? Най-вече не съм успял да открия истинската мотивация, поради която някой не е искал да направи това, защото нашия бизнес е изключително специфичен, но допуснал съм грешки или много често съм виждал, прави ми впечатление още на първото интервю, нещо ми светва като лампа, аз си мисля някъде там, понеже давам шанс и викам, това някак си във времето ще го прави и така нататък, допускам грешката да си мисля, че това няма да бъде голям проблем и то след въпрос на време се Окей, казвате, значи първият начин, че има човек, който е може би много надарен в някаква област, обаче не е подходящ за тази роля, за която аз го нямам. Тоест правя грешка при подбора. Как ще помогна на това да имам хора, които не са на 100% емоционално ангажирани? Компромиси. Тоест правя някакви компромиси. Да. Тоест затварям очите за нещо. Ние като менеджер не правим ли постоянно компромис? Какъв, например? Какъв компромис, примерно, благодарение на който хората не са на 100% ангажирани? Някой, примерно, показва ясно, че не е на 100% ангажиран. Така? И това нещо просто минава. Така ще го нарекам. Точно така. Това, което се случва е всъщност аз помагам на този проблем. Всъщност да се случи. Минаването означава аз го игнорирам. И забележете нещо много важно. Това, което игнорирате, и това като поведение... Това е частта, в която менеджера е човек. И той тогава съзнава, че той няма как да е на 100% и е съвсем нормално, нали, да не го захапва веднага, като не е на 100%. Не знам за обаче, това. Другата част от екипа го приема като минаване, може би, казва. Всъщност това, което се случва, е, че вие игнорирате поведение, което може би не е приемливо. И забележете, това, което игнорирате, всъщност игнориране е равно толериране. Това, което игнорирате с течение на времето, се превръща в стандарт. Точно така. И в момента, в който се превърне стандарт за всички, тогава стават. Една гнила ябълка заразява всички други ябълки в кошницата. Защото аз не съм си свършил работа. Чудесно. Добре, т.е. Тази концепция много интересва, че на 100%. Отговорността на менеджер винаги е негова. Винаги ли смяташ, че отговорността на 100% е при менеджера? На 100%. Винаги. Има ли неща, които не зависят от неговия
от неговите възможности, контрол и... 99% от нещата не зависят от менеджера, но 100% е негова отговорността. Какво имам предвид? Аз нямам влияние върху него. Чакай сега. Сега, тук е много важно да видим. Я повтори пак. 99% от нещата в бизнеса са извън нашия контрол. Така. Но аз имам като ръководител на екипа 100% отговорност да бъда така, както ги искам. Какво имам предвид с конкретен пример? Аз нямам директно влияние върху това човека срещу мен да е мотивиран, вдъхновен и желание за... Нямам. Но върху кое имам контрол? Първо да знам аз какво искам. Искам ли хората да са на макс, на 100%? Понякога може да кажа, не искам. Искам да са... Да се движат със сезоните. Също, независимо какво е. Първото нещо, аз какво искам. Тоест, аз имам на 100% влияние върху това, какво искам, и след това да задам стандарта, и след това нон-стоп... Тоест имаш 100% влияние върху самия себе си, върху моите мисли, емоции, действия. Ама дали наистина го имаш на практика? Знаеш колко много хора нямат контрол върху мислите си? И ти го знаеш прекрасно. Да, но на теория имам 100%. Тоест, това е единственото нещо, което мога да контролирам. Мисли, емоции и нещо друго. Дали успявам? Не успявам на 100%, защото нали сега ви кажа да не си мислите за червен веднага ще го представите. Добре, кажи ни буквално с едно-две изречения, какво друго ще научат хората от книгата. Отива някой, купува си, обаче се чудя сега дали да купя тая книга или похарча 20 лева за кино. Какво друго ще научи? Как тя ще му помогне? Другото нещо, което много помага, поне по обратната връзка на тези читатели, които вече нали, са ми дали обратна връзка, е, че в един момент хората, една дама съвсем наскоро каза, това не имам чувство, че си ни бил в срещите така, като муха на стената и си ни записвал. Тоест, хората се препознават с темите, които са вътре, а също и се подсказват. Тоест, едното от полезните неща е, че хората се чувстват малко... проблемите не са... Чувстват се по-спокойно, защото казват, не съм само аз. Да, има някакво такова облегчение за това, че всъщност това се случва може би и навсякъде по света. Нека да видя аз какво искам и мога да направя с него. Тук съм много съгласен, защото това, което си говорихме в предварителен разговор с Пламен, всъщност е, че принципите, в които се прави един бизнес, са много сходни в всички индустрии. Проблемите, които ние имаме, където има хора, има почти еднакви проблеми навсякъде, с някакви леки нюанси. Добре, аз ти предлагам да минем към следващия въпрос. Кажи ни какво аз само извинявам, между време, скъпи приятели, ние така хубаво влязохме в дискусия на тема. Те са толкова интересни неща и това е сега да намериш, примерно, двамата сте фена или всички сме фена на един отбор и почваш да говориш разпалено за нещо, което те интересува, но се въобразяваме, че трябва да бъдем дори малко по-генерални. Задайте си вашите въпроси. Виждам, че вече има въпроси. Независимо дали сте менеджер на себе си, на семейството си, под някой менеджерски, който ви дразни, искате да се справите с него, искате да намерите начин, в който да коригирате поведение на менеджера си, или вие управлявате екип от малко или от много хора, задайте въпроса под видеото, независимо дали е лайв или на запис, и ще се постараем да му отговорим. Нали може да даваме отговор на хора, които имат проблем с менеджера си? Да, разбира се, аз дори тук искам да отворя една скоба. Може би един съвет, който може да ви дадем, е да го напише някой друг вместо вас, защото ако менеджера ви гледа и види, че пише профил за него, Но по отношение на това, което Щелян каза, ако някой менеджер ви дразни, никой не може да ви дразни, ако вие сами не се дразните. Чудесно. И това го казва на моята съпруга. Това е много ценно. Но това е факт. Тоест, вие сега, примерно, не може да ме издразните, ако аз не искам да се изразня. И това го повтарям години наред на моята съпруга. И тя какво мисли по въпроса? Много ме дразниш! И не става. И аз не може да се дразни. Планка преминаваме напред. Какво да правим, за да може менеджер и екип да постигат целите си? На първо място трябва да има яснота, коя е истинската цел. Добре. Как се дефинира? Тоест яснотата откъде идва? Имат ли менеджерите проблем в дефиницията на целите? И тук, естествено, дори вие сами след като си дефинирате определена цел, в течение на времето вие, всъщност има смисъл и това правим с екипите, да разопаковат нали, какво има 2-3 отвъд, защо. Защо искате, примерно, дайте някаква цел. Вие всъщност, защо го имате този бизнес? Ти знаеш ли обаче, че отговор на този въпрос се промени през последните години? От началото до сега се промени по различни причини. Ако искаш сега го споделиш към момента, защо го правите този бизнес? Кой бизнес? Вашия.
Не, това, което е, да, с брокерската Искам да ти дейност. отговоря на това, за което ни е събрал днес тук, а именно този формат, защо инвестираме време и пари. Добре, защо правите това? Знаеш защо? предаване? Защото това е един от проблемите, които имат много индустрии. Всички са подобни знаменатели. Аз не искам брокера да бъде нещо лошо, искам да издигнем нивото на брокерската професия чрез един от начините, именно чрез знания и чрез споделянето на добрите практики. Затова го правим, защото ни пука за тази професия и искаме утре, като кажа, че съм брокер аз или другите професионално работещи, наистина клиента да види и да разбере и да знае защо. Защото е срещнал професионално работещи брокери. Така, това е първо ниво. Ако имаме време, сега няма да го превръщаме. Да, нямаме време, то много бързо ще отидем летите. 2-3 нива да видите кои са истинските причини. Тоест, когато може да белиме лука много. Именно, когато помагам на бранша да има по-професионален поглед, всъщност какво искам отвъд това? Да. И отвъд това, и отвъд това. И това по отношение на целите. Виждате ли? Това е целта, която е окей, това е нещо, което е разбираемо. Тойота имаха 5, защо... Оттам до къде се достигне до едно състояние, което вече няма. Обикновено се стигне до някакво състояние. Тоест, ако говориш в глаголи да направя това да изгледа, трябва да са какво ти дава лично на тебе. Тоест, каквото и да правиш, винаги го правиш за себе си. В повечето случаи на някакво неосъзнато ниво за ресурс. Защото удовлетворяваш някаква нужда. Аз искам твоята добра практика, това, което те накара да напишеш тая книга и твоите добри практики, на принципа на че в бизнеса има много общи неща, да ги приложим и да ги направим. Искам това, което се нарича брокер, да е по-професионален. Искам аз да помогна да се случи това нещо, като казвам аз и Георги. И кажи, когато помогнеш, всъщност, какво ще получиш от това, че си дал Страшен помощта кеф. си? Страшен кеф. Правилно, за да ми е готино. Почне истинското целеполагане. По какви други начини обаче може да получиш страшен кеф? Мога да изям сега един сладолет, страшен кеф. Да, и в един момент може да се окаже, че то е много... Че е по-добре да пиеш бира, вместо да правиш следващото ниво. Защото пак е страшно. И затова 90% всъщност, Пият бира. разбирате ли? Но въпроса за подредението на целите. Всъщност тук има две основни неща. Първо, изясняване какво точно означава. Вие дори в момента, в който ги формулирате, те ще са ви ясни на вас. Писмено ли или устно трябва да бъдат формулирани пред екипа? Значи, то ще е процес на дискусия. В един момент обаче трябва да седнете и дори да е писмено, аз ако ви кажа, за да бъдем успешен бранд, ето ви конкретен пример. Искаме да бъдем, всъщност искаме да повишим професионалното ниво на нашата професия. Или имиджа, нека да кажем имиджа. И ако ви питам теб и хората навън на улицата, какво означава за тебе имидж? Как ще го измериш? И безброй отговори. Тоест, това го казвам, той нека да го има на хартия, но за всяка една думите няма толкова значение, колкото значението, което имат зад думите. Да. Но основното нещо е окей, да бъде максимално проста, до 5 думи, ако щеш дори целта. И другото нещо, което е лично за мен е важно, да има очакването, че тя ще се променя. Аз лично за моя екип, аз мога да ви кажа за моя екип по какъв начин целеполагаме и се движим към нашите цели. Всъщност аз искам в момента, дори малко плашещо, нямаме финансови цели. Може ли да повярвате? Мога да. За първо нямам финансови цели. Аз познавам, ние в офиса имаме брокери, които нямат финансови цели. Да. Така. Ние едно от първите обучения, които правим е как се създават цели, защо трябва да се създават, как да ги постигнеш, как да бъдат реалистични, защо е важно да имаш финансови цели. Защото аз съм си дефинирал какво означава успех за мен. И това е да си лягам изтощен, изцеден от работа и да ставам със желание за следващото. Това е. Да нямаш търпение да си легнеш и да нямаш търпение да станеш сутринта. Това е грешка, да не ти се ляга, моя грешка, да. Тоест, да съм изцедил последната калория в края на деня. Но не е ли това на всеки един от нас да разбере какво иска всъщност и кое го прави щастлив и коя му крайната цел? Всъщност това е другото нещо, нали, освен това не е някакъв вид, нали, мазохизъм, нали, да се смачкаш от работа, а по-скоро това е едното от нещата, което искам в работата си, т.е. удовлетворението, емоционалното удовлетворение в края на деня, желанието да се срещна с клиентите, началото и нещо друго, което е много важно. Как достигна до тези изводи, обаче много накратко ми кажи, как разбра, че точно това искаш ти? С много болка. А именно болка от какво? От работа. От неясни цели. Така, и когато се избистриха? Когато успя или когато се провали? Бих казал, в края на миналата година, всъщност последните 5-6 години имаме двоен ръст на финансовите параметри, са не с двоен ръст по отношение на приходите от продажби и печалбата. Какво се случва обаче в края на миналата година? Аз нямам сили. Много накратко. Нямам сили да изпразнуваме, дори не се събрахме с екипа. Единственото нещо, което исках е да спя. И всъщност си казах, важно ми е да си задържа тази емоционална ангажираност към работа, но другото, което ми е по-важно,
по-важно е да почивам. 2019 3 месеца отпуска имах. Бум! Да, в смисъл, това е... Което най-вероятно не се отрази на резултатите. Да, към момента все още не е. 6 часов работен ден за всички колеги, включително и за мен. Това е. Тоест, какво означава успех? Какво означава цел? Интересна. Знаеш, обаче ние пък малко зависими от графика на нашите клиенти. Но това пак е извинение. Ние също. Като менеджер искам всеки член на екипа ми да поеме отговорност за действията си. Как да го постигна? Като погледнеш как помагаш да не поема отговорност. Кажи ми конкретно ти ще не. Когато хора от твой екип не поемат отговорност, така, как помагаш на този проблем да съществува? По всяка вероятност, неправенето на нещо обикновено идва от не искам или ме е страх. Тоест, по всяка вероятност не съм бил ясен, човека го е страх, няма инструментариума да го направи, отлага го, защото не се чувства подготвен, не иска да учи още. И пак се връщам до човека е грешен. Значи, или човека не е правилен, защото... Което е пак твоя грешка. Ако човека е... Той, че самият човек нали не аз съм е грешен... нали аз съм го одобрил. Значи, Ето. ако не е правилен, аз трябва да взема действие да го направя. Ето виждаш ли, какво направим сега малко на мета ниво. Ти ме питаш как да хората около мен да поемат отговорност, аз те питам как помагаш да не поемат и ти си казваш. Тоест по-обратния модел. Така? На 100%. И това автоматично ти дава начините, по които можеш да накараш лично за теб, не по принцип. Лично ти, тогава хората около теб, когато не поемат отговорност, какво можеш да направиш? Добре, хващаме един пример. Страх го е. Колегата го е страх да направи нещо, смята, че да влезе в 20 непознати за него офиси и да си представи да остави визитка е нещо ужасяващо. Какво правя аз като менеджер? Сега, в този случай тук може едното от нещата, които съм описал в книгата е да работите с въпроси, не да го успокоявате, да го държите за ръката, а всъщност човекът, това е неговия страх, само той може да се справи с него. Тоест, не отиваш с него до офисите? Не, в никакъв случай. Това е, всъщност, отначало може да е така. Първото нещо е да си познавате човека. Тоест, този страх, типично това, първо да видите човека от какво има нужда, за да преодолее този страх. Но първото нещо, една типична грешка е, ръководителите на екипи се вкарват толкова много да помагат на хората си, че му свършват работата. И всъщност какво се получава? В един момент имате заобиколености от една хора с детска градина. Но това детска градина, защото да бъдеш да го научиш, си му наловил рибата, даже си му опършат. Точно така, но може да просто с... тук има една много интересна матрица, която може да ви бъде полезна, дори да се начертаете на един лист. И тя е, две оси, ако си представите, по вертикала грижа към хората, по хоризонтала твърдост към фактите. И след това направите едно кръстче и се получават 4 квадранта. Да. Тоест, ако имаш прекалено голяма грижа към човека и ниска твърдост към фактите, си в квадранта, в който създаваш изкуствена хармония. Коя страница е това? Имаш ли спомен? Не, това мисля, че няма отделна глава. Всъщност то е преплетено в не като отделна глава, в част от историите. Добре. Но, ето това е. Значи имаш прекалено голяма грижа към хората и ниска твърдост. Тоест, по отношение на страха, всъщност трябва да го... Има такъв въпрос. Сега ще го зададем от наш зрител. Понеже продължавам напред и ни е важно за решаване на конфликтни ситуации в офиса. Да. Как сега, основното нещо при конфликтите... Само не ми казвай какво правиш, за да предизвикаш конфликтни ситуации. Не, аз със сигурност до един пред интервю го казваш, защото иначе нямаше да задам въпроса, просто вече тя да си отговоря сам. Скъпи хора, всъщност това се случва в едно обучение. В един момент хората казват, знам, че няма ми казваш готовите отговори, но в един момент казват, вече не очаквам въпроси. Аз почвам се задавам. И всъщност това е моята работа, да стана излишен. Да ти припомня, книгата за размисъл и себеанализ бе Георги, а не да научи на други тактики. Няма ти по-начало ще кажи сега. Да, но нека се върнем на въпроса за конфликтите. Основното нещо, което всъщност различава добрите от не толкова добре представящи се екипа, е отношението им към конфликт, където има и страха от конфликт. На първо място, както има добър и лош холестерол, така има добър и лош конфликт. Това ще кажа, що трябва да ни е страх. Именно. Но съвсем естествено, тук пак стигаме до темата за да си познаваш хората. Защото ако човек е израсъл в среда, в която има битки, викане, крещене, и той има страх от конфликт. Да, и той на всяка цена ще го избягва. Тоест той не може да живее с конфликт. А това, с което не може да живеете, той ви управлява живота. Моя син постоянно казва, някой ако чуи да вика, казва не вика, защото в градината постоянно ми викали и той вече се дразни. Аз те чувам, да. Обратно, ако има човек, който е израснал в едно италианско семейство, което вика, не крещение, нон-стоп, но това е начин, по който комуникирам, разбираш ли? И затова първото нещо е подравняване на разбирането какво означава конфликт и какво означава добър и лош. Добрият конфликт е този, в който енергията... Представете си един проблематичен конфликт.
Да. Защо? Защо един такъв голям конфликт ходят стотици хиляди хора да го гледат? Много просто. Защото този конфликт има правила. Това са част от конфликта. Има ясни правила и хората ги Ако спазват. няма конфликта правила? Тогава... Конфликт в офиса на личностна основа. Тук може... Според тебе, защо има конфликт на личностни основи? Чакай сега. Офис. Искам хората ти да чуят. Не са ме слушали, става, че Не, защото аз ще ви кажа. И аз съм NLP много. Не, аз каквото и да кажа, те ще го забравят след 2 минути, но въпроса, това с което искам да си тръгна зрителите е да си задават въпроса. Ако в момента имам конфликт в моя екип, какъв е моят принос да го има този конфликт? На първо място, и то особено ако е нездравословен. Тук искам да направя разликата между здравословен и нездравословен, тогава ти казвам, ти си ели какъв си. Тоест по отношение на личността. Хората се обиждат, замярат се. Факт. Дори аз в тренинг залите сме стигнали възрастни хора, които мултимилионни бюджети и инвестиции управляват се, замерят с пластмасови бутилки вода. Това са, защото са много, не са си нормирали конфликта. Но не може да... Знаете ли коя е основната причина хората да ги е страх от конфликт? Кое? Липса на доверие. Как се изгражда доверие в екипа? Едно изречение. Моля те. Аз в една дума ще кажа. Какво допринася маса? Не. Много бързи в очите. В една дума, създаването на конфликт, най-кратката пътека или най-широко отворената врата е проява на уязвимост. Проява на уязвимост. От ръководителя. Тоест, аз съм човек, не знам всички отговори. И в хората в момента, в който падне тази маска, че всичко знам, аз съм тук да ви спасявам, падне тази маска на ръководителя. Не си тук. Ти си човек като всички хора. Скъпи колеги, това е много важно да знаете. Менеджера не е супермен, напротив, той е просто човек. Да, притежава определени качества, но няма нищо лошо да прояви и с въпросът уязвимост. Финален въпрос, как да се справим с тези, дето се скатават в офиса? Дето се скатават от работата. Естествено, като видите как помагате на този проблем да съществува. Аз ще ви дам примерно нон-стоп, когато излиза този проблем. Защо хората се скатават? Знаеш какво става масово? Сега се сещам. Ами какво да направят? То няма по-хубаво от него, трудно се намират хора. По-добре е те на 50% да работи, ама да работи вместо да го уволня да търсят. То няма качествени хора. Кого ще намерят? Той ще излезе, ще му остави с проблеми. Тоест ниски стандарти. Искаш да кажеш, че имат Масово е така. Масово е така. Масово. И ние сме имали този проблем и ние на моменти вземаме понякога такива решения, съм сигурен, които някъде понякога заради обективни причини свалям стандарта, но е факт. Не можеш да си работ навсякъде, не можеш да подраниш всяка една ситуация, дума, която ползваш. Но това масово, което съм забелязал, вика какво да правя, то няма хора. Вика аз като го сгоня, кой ще взема? Вижте, този проблем в една IT компания много интересно се появи. Казаха, хората се скатават, не са ангажирани, викам, какво не пишат. Чакай, те нали получават адски много пари, трябва ли да точно така, но те казаха, по цял ден са на телефоните, във Фейсбук, в игри и с цигарите. Викам, Те са им предоставили така среда, то в голяма IT компания има бати гейминг залата. От една страна така, но хората са ангажирани с Фейсбук, хората са ангажирани с цигарите, Тоест няма липса на ангажираност, просто ангажираността е не там, където очаквате. И как го правиха този проблем? Подравняване на очакване. Как и какво стана? Разговор. Конкретика. С всеки индивидуално или групово? И двете. Всъщност това не е от днеска за утре. Хората всъщност ще получавате повече от това, от което толерирате. Съгласен съм. Ниски стандарти, ще се увеличават. Каквото посееш, това ще поженеш. Въпросът е обаче какъв беше резултата. Успяхте ли, ако е твой проект, да повишите ангажираността и да се намали това ниво на чувство, че хората се скатават? В тази компания конкретно. В тази компания конкретно имаше раздели, в смисъл, да, понякога това е студения душ. В момента, когато трябва да се проведе труден разговор, какво е допустимо, какво не е допустимо. допустимо. Пиши ли какво да говорим в такива ситуации, как да подведем разговор тук вътре, да. Или генерално. Че искаш конкретна рецепта. Ами много ми се иска хората, знаеш какво искат конкретика. Омръзнало е навсякъде. Аз ще кажа какво означава конкретиката. Да. Бягство от реална работа с проблема. Това е търсенето на рецепти. В момента, в който се появи истинско желание, искрено желание да си решиш проблема, да проведеш разговор с определен човек, не ти трябва... Ако в момента някой те запали косата, имаш ли нужда от конкретика точно как да махнеш пожара от косата? Много добър пример, скъпи приятели. Последвайте този съвет. Не винаги ви трябва рецепта, но понякога трябва да експериментирате и моят личен съвет е просто да се доверите на това, което вече сте. Тоест на дали е шесто чувство или опита, защото това обикновено така се раждат иновациите.
и много други неща, или интересните рецепти, или тоталните дизастър Да. на български трагедии, бедствия и така нататък. Да. Минаваме към следващата ни част от нашето предаване, а именно това са въпросите. Дай набързо. Да. Няма и още един искам да го задам, че няма Добре, никакво време. окей, аз съм първи. От Евица Плачкова. Госпожо. Крие ли опасност и ако да, каква? По-близките и приятелски отношения между един менеджер и неговите така наречени подчинени. Сега, ако се представите една скала, в която има чисто приятелско отношение, на другия край на спектъра е чисто професионалното отношение, според вас кое е най-оптималното място? Или Така. другото, което е, ако сме ферма на парето 80-20. Правилен отговор е, че няма правилен отговор, истински, защото зависи от човека. Тоест, за някой от хората това да скъсите дистанцията означава те да се чувстват психологически безопасно, т.е. по-приятелско отношение означава те да се чувстват по-добре и да се раздават на макс. За някой точно обратното. Приятелското отношение те го бъркат като навлизане в личното пространство. Тоест ето, пак те имаме универсален, но означава... Менеджера, екипа, човека, целите и така нататък. Две думи, да си познаеш хората. Да. Okay. Добре, много въпроси от Лозан Григоров. Аз някъде ще ги маркирам само, но няма да мога да прочита всички. Къде е границата на наказанието и поощрението? Колко трябва да търпиш преди да уволниш някой? Как се постига ефективност в България? Какво да споделяме с подчиненията и какво не и къде е границата? Как да задържим добър работник във фирмата за минимум 20 години? Това е много хубав въпрос. Искате ли някой секция интернет? Но буквално с едно изречение, моля те. Нямаме възможност за голям акцент. Просто трябва да го питате, какво би те задържал тебе в следващите 20 години? Смяташ ли, че ще получиш искрен отговор? Ако зададеш искрено въпроса, има голяма вероятност от искрено. Добре, смяташ ли, че хората са искрени? Аз много често го виждам, питам го нещо съвсем искрено, независимо и се е случило с близки хора и с далечни, виждам, че ме лъжа, посещам да сигурно съм. Ако се върнем там, къде стартирахме, върху какво имаш влияние? Имаш влияние върху моите действия. Ти да си искрен. Освен ако не използвам насилие. Това е друга тема. С пистолета в главата, тогава имам цялото внимание. Да, с добра дума и пистолет може много повече да постигнеш, колко само с добра дума. Мисля, че това е добър финал. Чудесно. Тоест, сядаш и го питаш, кажи ми, какво искаш да останеш 20 години при нас? Чудесен въпрос. Скъпи приятели, минаваме. Опа! Майя, липсваш ми днес, защото имаме Майя, наш административен асистент и всъщност абитивно се какво ми липсва. Така, но Майя днес просто да има личен ангажимент. Минаваме в следващата част на рубриката Мерси Жоре, тя се нарича 13-ти рунд. Блиц въпроси, Мерси Жоре, блиц въпроси и блиц отговори. Начало! Коя книга препоръчваш, която ти е повлияла най-много? Към себе си Марк Аврелий. Фен ли си на стоицизма? Аз. Прочетете книгата. Ти като го гледаш, дали е фен на стоицизма? Той е човека стоицизъм, доколкото виждам. Ще ми е много интересно да видите какви препратки има към стоицизма. Сенека Епиктет, обичам. Браво! Така, скъпи приятели, ако не знаете, сега ще разберете. Има едно нещо наречено затворената група във Facebook с име следващото ниво Щелян и Георги. Там хора като вас, готини като нас и надявам се като Пламен, член ли си? Не знам. Още не си член, може би. Щом не знаеш, значи със сигурност не си. Там влизат готини хора, които искат да бъдат част от една общност и които имат възможност, един от бенефитите, които получават е специалните подаръци, които нашите гости гласят само единствено за членовете на тази затворена група. Ако не сте все още член, може да го направите веднага, като напишете следващото ниво Щелян и Георги, защото само тези, които са вътре, ще имат възможност да спечелят това, което днешният ни гост е представил. Именно какво си приготвил като подарък за членовете на нашата затворена група, следващото ниво Щелян и Георги във Фейсбук. 5 книги. Дай да видим сега. Дай ги насам. Оха! 5 дни прически, едно време имаше. Скъпи приятели, да, това беше Меглена. Да. Скъпи приятели, чудесен подарък от Пламен, благодаря ти от тях име. Петима от вас ще спечелят по едно копие от тази наистина много, много хубава книга. Аз не съм я прочел, но диагонално това, което направих преди днешното ни предаване, ми направиха много интересни неща като впечатление, защото много добре оформена, визуално много интересно и трика с QR кода за тази тема в подкаста е много добра идея. Така че благодаря ти от името на всички наши фенове, които са вече над 620. Пламка, топ 3 действия, които ще издигнат брокерът на недвижими имоти до следващото ниво. Лично за мен е това повече проява на смиреност, повече смелост.
се едно слушаме Марк Аврелий от всякъде. И Ти повече кога пък си дисциплина. слушал Марк Аврелий пък това? Ние се познаваме с него. Видяхте се в Рим на статуята му. Бях сигурен, да. Извинявай, И повече дисциплина. А прекъснах. всъщност учителя на Само- Марк Аврелий е бил бивш роб Епиктет. Епиктет, да. Точно така. Епиктет с проблема с крака. Да, много интересно. Смирено, смелост и какво И каза? дисциплина. И дисциплина. Вау, човек, ако имаме още едно цяло предаване, толкова въпрос ще я да задам, защото това е като да намериш с някой, който сте експерти на някаква тема и така взаимно си споделяте чешете си езика, говорите за някакви неща и намирате решение. Хубаво е, но ти пак ще не гостуваш. Ще има ли друга книга? Скоро. Естествено. Идеална новина. Какво искаш да напише на надгробната ти плоча? Честно да ви кажа, все още мисля, че не съм дорасъл да отговоря на този. Абстрактно ми е. Нямам тази мъдрост, не мога да синтезирам в едно изречение, нали, защото това за мен е нещо голямо, нали, като послание, но все още нямам тази Супер. зрелост. Достатъчно честен и добър отговор. Как да се свържат с теб нашите зрители? В момента по LinkedIn, т.е. Пламен Петров в LinkedIn. Реално LinkedIn вече го използвам повече от имейл, така че... LinkedIn ти е ядрото на социалните платформи, нали така? Да, на комуникация, това е основното място. Да, Чудесно. супер. Ти Добре. правиш и тренинги Влизате в LinkedIn, или- Пламен Петров. Да. Тоест може да бъдеш полезен не само на хора от бранша на недвижими имоти, но и на всички бизнес организации. Да. За Генерално. хората, които нямат LinkedIn, също все пак да... Ами могат в Google да напишат студент душ за менеджер и по някакъв начин ще стигнат до мен. Google студент душ за менеджери, пишете в Google, ако нямате акаунт в LinkedIn, но въпреки това, че нямате акаунт, добре е да си направите, ще бъде полезно за бизнеса. Скъпи приятели, по-добре е да си вземете един студен душ, вместо да пиете една студена вода. Затова моя съвет е, четете Добре, внимателно неща, които наистина на базата на опита на автора решават проблеми, които вие рано или късно ще се сблъскате, защото в нашия бранш ние с Жоро много често казваме, възраженията на клиента са обикновено 6-7 най-често срещани, независимо дали е купувач, продавач, наемател, наемодател. И всеки един себеуважаващ се брокер трябва да ги знае, за да може да обясни на клиента и спокойно да разясни какви са неговите преценки. Тоест, това, което може да се случи в бизнеса, много хора вече са го открили, но около 95 или 99% го има написано и като решение в книгите. Сега, преди да минем към финалните ни думи, как беше една любима твоя песен от студентски години, хвърляш думи горещи, финални, какво беше? Имаме... Това беше преди много години. Да. Къде ме фърли? Чакай малко сега. 40 колко стана? Да, момент, забравих Колко какъв сценарий? подарък. 90. Забравих подаръка, как се казва. Предният епизод Диан Спасов, авторът на платформата оцениме.bg, е един изключително добър технологичен инструмент, който дава собственото си мнение за това колко струва имотове на територията, най-вече на София, скоро в други градове, поправиме ти да реша, май беше само София. Предоставя един много интересен подарък, като е персонализирана карта с адрес, който го спечели, ще си посочи адреса и той е една много интересна персонализация в рамка, която ще спечели един от вас и по добра традиция от последните месеци ще дадем възможност на нашия гост с неговата лека ръка, вместо, значи сега да ви обясня, един ще спечели, други ще пият по една студена вода, альтернативата е студент душ. Мога за това не. Кой е днешният печеливш? И днешният печеливш. Вероника Атанасова. Вероника, чудесно. Ти имаш разкошен и оригинален подарък, който ще бъде персонализиран специално за теб. Правим стандартната проверка, за да покажем, че няма нищо Че не е само Вероника. Да, Венци Калчев. Да, Венци Калчев. И третият е Матей Нечев. Матей сега как ще ме псува. Всеки път, когато някой друг спечели наградата, Матей ме съсипа от критика и казва пак някой друг няма ли корупция. И ти за да му върнеш, винаги го изтегляш тогава, когато проверяваш, че няма корупция. Слушай, да, окей, добре. Скъпи приятели, преди да приключим, искам да ви напомня следното нещо. Ако обичате да слушате поради ред причини, докато шофирате, в фитнеса сте, приготвяте чудесната вечеря за вашата половинка или правите нещо, което не се налага да гледате на екрана, може съвсем спокойно да ни намерите в различни подкаст платформи. Spotify, Apple Podcast за феновете и ползвателите на iPhone, Spreaker, iHeartRadio, Google Podcast, CastBox и Deezer. Пишете следващото на кирилица, следващото ниво Щеляне Георги, ще видите всички наши епизоди там. Да, или просто ако напишете следващото ниво в Google, ще излезат изключително много хиляди материали. Междувременно, ако все пак обичате да гледате видео, мястото е YouTube, пишете на латиница Primo Plus и там в един от плейлистите ще видите всички епизоди на следващото ниво. Натиснете, абонирайте се и камбанката, за да получавате постоянно качваните от нас клипове, които са може би над 400 и колко вече.
клипа. Близо наближават 500. На всякакви теми, които решават най-вече сериозни проблеми. Също така можете да ни пишете на www.academy.primopus.bg, може да видите всичко, което правим, а може да ни пишете с идеи за гости или въпроси на academy@primopus.bg. И това е. Не, анализирай сделката. Анализира сделката. Да, аз Виж и започнах сценария с колко е важен. Аз започнах с нея и Георги, с нея. абе ти като си розов. Не пропускайте всеки вторник от 20 часа анализира сделката, рубриката, в която влизаме зад кулисите на всяка една сделка, в която ни гостуват наши консултанти, които са били реални брокери на реални сделки, за да не се налага да правите сделка веднъж, два пъти или три пъти в живота, без да сте подготвени. Първо може да разгледате дисекция, така ще го кажа, на десетки, вече 17 сделки публикувани, които може да видите наведнъж в канала в YouTube, Primo Plus, пишете на латиница и там може да намерите плейлиста с всички епизоди. Смиреност, смелост, дисциплина. Това е посланието на автора на книгата Студен душ за менеджери Пламен Петров към всеки един брокер, настоящ или бъдещ, или въобще търговец, който желая да издигне кариерата си на следващото ниво. Благодаря ти, Пламен, за това, че тази вечер ни беше на гости. Изключително ценно, скъпи приятели от всички. Стой, не тръгна. Стой, ние приключваме. Беше ни изключително радостно тази вечер да посрещаме стойностен човек като него. До скоро, живот и здраве, другата сряда от 19:00 отново. Аз и моят скъп приятел, с който сме партньори вече 16 години в бизнеса, Георги Янков, ще ви посрещна от мен. Ще дам благодарности за вашето внимание и хубава вечер. Чао и от мен, Георги, аз благодаря също. До скоро. Чао.